И ето влизаме в учебно-битов корпус на поделение 32-310, град Ардино. Тук последно съм влизал през 96-та година. Ето. Стенописи. Сега ще видим тук къде беше нашата стая. Тук бяха втори извод. В дясно, ние бяхме тук вляво. Първи извод. Обаче тук ли бехме? Да. Тук ли бехме? Направо не си го спомням, ти казвам. Къде лежах аз, бе? Четвърто легло бех от там. От тук 1, 2, 3, 4. Ли бех? Няма значение. Всичко е пред срутване. Ето тук има дежурно осветление и така нататък. Контакта не работи. Тоалетни. А всъщност не. Сега се сещам. Ние бяхме от другата страна. Сега ще им там. Да. Тук имаше една стая за посещение, така телевизионна зала. Ето тук. Ето. И даже има вътре някакви остатъци от макети. Да. Ето какво се вижда тук. Ние бяхме там, в другата страна. Ето тук. Всичко с решетки, нощно време се заключва, да не избягаш. Ето тук. Да. Ето. Точно тук бяхме ние. Ето тук. Ето тук беше Тасев, Цурев, Карналов и аз. Ето тук. Това беше тук моето легло. Ето тук някъде. Беше леглото. Това ни беше спалното помещение. Ето там беше една печка с дърва. И това е останало. И някакво сенджирче даже намерихме. То сигурно от по-съвременни времена. Ето тук. Това плаца отпред. А туалетните, които бяха целите в лайна, бяха тук. Невалния трябваше да ги чисти. Ето тук. Ето. Те вече не са в лайна. Но отгоре имаше една скапана тръба. Тази, която още не е оправена. Или е правен някакъв опит за ремонт. И от нея течеха лайна. Тук надолу. Едно след мен се ги оправя. И тук не можеше да се влиза. Двете туалетни. Само тук се влизаш. Тук. Тая. Това дълго не е туалетна. Лайна течеха оттам. Да. Не може, тук не се ползваха тия туалетни. И като те накарат да ги чистиш, седи маркучи, идваш тук и миеш, тук имаше врати. Те знаеха, че не можеш да ги измиеш. Да, но въпреки това те караха да ги миеш. Тук сме си мили зъби, лица, тук имаше някакви огледала и така нататък. Това беше най-гадната туалетна на света. Да. И тук, ето, пак чешмички. Това всичко е занамарено. Това беше нашия корпус тук. И там ни беше телевизионната. Тук някакви помещения други. И тук имахме една зала за свиждане и за телевизионни. Нещо беше тук. Обаче то не е останало нищо от нея. Ето. След малко ще ми на плаца да се види на какво прилича. Да, ето има и тук. Ето. Тук съм изкарал няколко месеца, 3 месеца тук. Да, тук шинели си закачвахме нещо. Ето ги, те са някакви тук след нас са били тия.
Редник, еди кой си? Горе други помещения, там бяха по-старите войници. Значи ето. ГЛБ е тук. Това е останало от нашата стая. Ето поделението. Ако не знаеш, сигурно няма да дойде повече никога тук, ама поне да се запише, че съм бил. Там горе сега ще им на плаца. Да. Айде нагоре да видим какво има. Аз горе не съм скачвал. Те не ми пускаха там да ходим. Това същото като долу, няма да има никаква разлика. Пак решетки. Да не избягаме. Да. И същото, само че на втория етаж. Ето. Същите. Тук някакви мишки или какво са яли. Тук даже още по-подскано гледа. Тук. И тук по 30 човека. По 30 човека вътре в стая. Какъв жега? То беше толкова студено тогава, че... Всичко самия, да. Всичко самия. Тази стая не знам каква е била. Тук мога да снимем плаца отгоре. Ето. Ето, плаца вече е пълен с бокуци. Нататъка. Колко сняг сме излинали тук, само ние си знаем. Сега не може да повярва човек. Не сме имали телефони да снимаме. Сега. Нататъка. Той има някакъв трети етаж. Чакай да ви нагоре какво има. Да, и горе има още един. И бая хорица бяхме тук, да ти кажа. Ето. Ето табло, отговорника Танасов. Всичко е изкоромбушено. И вътре, дюшеци даже има тук. Тюфлеци. Тук и шкафчета има даже там някакви. И врата. Кой какво могъл отнеса? То какво ли може да се отнесе от тук? Ама като цяло е еднотипно навсякъде. И на последния етаж вече това змя ли? Не. Това змя? Учебни кабинети. Ти представяш ли си? Ти знаеш, че верно ни обучаваха нещо тук в ни кабинети, бе. Да. Да. Обучаваха ни някакви тук. Да. Гледай какво става. Обучаваха ни. Тия тук материали. Използване на артилерийските 105-155 мм. Не знам си какви оръдия. От сухопътните войски на САЩ, Гърция и Турция. Тук са научили как, разбираш ли, САЩ, Гърция и Турция ще ни нападат тук. Всичко... Без Русия, как Русия ще ни напада. Синята стая. Всичко е изпадало то облече. Ето горе е бетон, скоро няма да падне, ама сега напукал яко. Тъй като са щупили керамидите. Това е останало от корпуса. Кой какво е мал да кърти и изкъртил. Няма какво да снима, то повече няма нищо нататък. Тук са шланговете на гълъв каналов. И тук вече има някаква порта загоре за покрива, но там нямам намерение да се качвам. Каквото било. Така. Това гълъбчо
е останало от нашия корпус. Да знаеш, да не идваш, няма смисъл. Тук няма какво да правиш, бе, какво става. А преди 2 години идвах, нима пуснаха да влезе. Имаше тук карта долу, долу вода там няма. Нищо няма. Направи се паркинг и си спираш спокойно и си идваш тук без проблеми. Ай.